И макар за Езоп наистина да има малко исторически данни, това не му пречи да бъде вдъхновение не само за древните философи, но и за съвременната литература и кино. От басните му водят началото си не една и две популярни пословици и поговорки, както и, например, историята за лъжливото овчарче, която ни учи, че който много лъже, накрая, даже и да казва истината, вече никой няма да му повярва. Поуките от басните му също са актуални и днес. Да вземем баснята за заека и костенурката, които се надбягват. Там заекът е толкова убеден в победата си, че се отнася пренебрежително към състезанието, подценява противника си и накрая губи. Затова е добре човек да не разчита само на таланта си, а да полага усилия, за да успее. И да се отнася уважително към всеки противник, какъвто и да е той. Ти имаш ли си любима басня? Напиши ми в коментарите, коя е, дори и да не е на Езоп. Както стана ясно, и за изброените досега не можем да твърдим това със сигурност.